20 бутилки вино взех и тая на това, на каста, вика там не банкет, какво каза? Неква дума така като на български, не купон, абе нещо като банкет май. И тако, и аз викам не, не, викам 2 седмици карантина вкъщи. И тя вика, е па вземи си 28 тогава. И аз викам, не, викам по една бутилка на ден, викам събота и неделя по 2. И тя се смее, една с очила така. Ама френското винце е готино и цената му е горе-долу колкото в България. Не, в смисъл, по-ефтино от българското. Е, отдавя снимах тая лада. То трева е пораснало през нея. Ама... Та котка как мялчи яко. Мяу, мяу, като такова. Като малко дете. А, тук левия завой, па забранен. Лошо. Баси вятър е имало вече. Превишавате ограничението на скоростта. Щом превишаваме, ще пуснем радар детектора, бе. Какъв проблема? Ох, Айде бандата. Айде много весело юмната. Сега пътуваме надолу към това Чато Салинс. Оттам за Саверна е национал 4 или... кой е национал? 4, май. Такъв главен национал е. Мисля, че четворка беше. Да, би трябвало да е четворката, защото в обратна посока трябва да ходи към това Сент... Сент кво беше? С Брюс. Тук бях минал от много отдавна. Едно време с Валтер, тук редовно минах, примерно. Ама сега не съм минал от месеци. Оха, Аревандът. Полета сте виждали, нещо интересно, ако има, ще снимам.